Здравейте хора, аз съм Стичо и това е 6-ти епизод на Банищо. What? Какво? Къщата гори. Воу. Как първо да махна това Forester Watch? Не ми трябва. Ще направя на друго място тук. Ще дигна това. Ще убера тиквите. И 5 човека остават без дом. Но първо искам да видя какъв ще горе. Няма такова нещо, което пожарна тук. Е, дъжва ли сега ще спре? Да, спре пожара. И като 5 човека остана без дом, ще им направя още една къща, е това. И аз се надявам, че 5 човека ще се заселят. Гледам малко по-бързо. Да. Е. Великото горе е на къщата. Ребне. Какво направя? Натиснах ребилд. По-хубаво. Да са ребилдни. Ай, построй тяло е. 0-2. Махни структури. И така. И двамата тук. И да те работите. Да поправите къщата. Да. И сега наново ще се строим. Да. Да. Мисля... Мисля тук да махна даскалото. За... да махна даскалото, за да може да стават по-добре хора. Gateway се роди. Ма стана студент. Аре, имаш от Катър. Е, какво е тук? Два стокпайла имам. Построите къщата на хората. О, две. Късна зима. Оу. Фак. Е така. И построите една е тук. Айде, бързо. Взема къде да живеят. Диня билдър. Вау. Гадарара. Фишармана. Лабурара. Единствения. Студента и билдъра. А, не, това е. Да. Сторич изниер капасити. И как ще изниер капасити, като... Няма още два, три, четири стокпайла. И тук има един, четири стокпайла. Да.
Тая къща ще и добре, а така, да се построи. Сложа трима билдера. Те два мастера тъйч. Не смисъл. А, така. Стратя малко по-бро. А, така, 8 стон и почвайте удрите там с инструментите. Оцена си е много. А, да. Тук как сме с лезера? 12, право. Тук колко е още 4. Интересно. Така, един тук. Какво ще стане с къща, някой ще дойде да построи така случайно, защото вече сме ранна есен. И ако тя спи човек, останат без дом, става лошо за мене. Ама никой не идва да я построи. Странно. Лати тук я построите. Билдъри, къде сте? Къде са? Какво правиш тук, бе? Другия къде? Какво правиш тука? Идвай да работиш. Is working. А, така. Това ли ти беше работата? Гати. Добре, сега. Ето с... А, взимай си инструменти, човек. Бро, айде. И пича, о, фермер. Фермер. Студент фармер. Дигаме фишерманите. Успяхме на време, да ми успяхме. Успяхме на време. Идва осмата зима. Вече осма зима. Mm-hmm. И да, това даскало го махам, защото не става за нищо. И гледай какво става. О, 4 човек сме вече. Майче по-бързо е, да. Те са два вече. О, всъщност 4-ма. Защото имаме ни планове, искаме това да уследя, къде ти да съм. Имаме ни планове, ще дам на палче по-бързо върта. Ааа, така. Ей тук, да построя един Forester Watch. Ей тук. Така, махнах ти. Брави си му. Айде идвайте тук да работите. Да. Още един газаж. Или да направя где колко. Или всъщност тук ще направя един маркетплейс. Така един маркет. 8 човека. 6 човека трябва да построят този маркет, ли? О, стига, върли. Един му студент, сега ще се стопли. Да. Още в началото и започнахме епизода с пожар. Така. Remove trace. Ами аз съм дал да ги махата. Защото не трябва Forester Watch. Според мен. Сега и маркет тук. Е така. Да си... Уау, едно трябва маха. Ама ти няма са махни. Тъй че Remove Structures. Тук Marketplace. Ей така. Максимално. Ей така.
Ладно, это, конечно, трасса Маха. И с тиграми как стрет. Ах, чижу в рекордце. Стрет маркет. Стоит 9 дарву, бро. А ты знаешь, что не надо вам стоун? А с не надо вам стоун? А только сам дал за себя Маха стоун. 20 години сигурно. И тук маха стона уж. Тук има стон, ще направим един сток пайл. Да, резерв стон. Ош. Да не стигне се. Тук предлагаме така бая стон да махнат. Е така хубавечко да го махнат стона, защото нямаме стон. Айрама ще стигне. Тук има да махат стон, там горе имат. Форестър лоджа ще го махна. За сега някой слънче, някой друг път ще го построя. Е така. Насякъде стокпайли. Е така. Един му изтоки е най-привърсал вас. Добре, де. Казал съм на хората да съберат стон. Какво нямам? Ако. Да, скоро мисля да сложа една мина. Една мина да сложа. Нали мина се кажете? Майнда мина. Може да сложа една кариера. За камък. А, бонусто нека си има. Така, завършване на 50%. Камъка ще стигне. Да, някой ден ще. А, през това време, докато чакаме, мисля да ви кажа, че вече сме 6 човека и мисля като станем 10. Колко сме малко само да направя един giveaway на една малка игричка за 2 евро в Steam, а именно iZombie. А, да. И мисля да направя поредица на... Не поредица, мисля да дам тази игра на някой от моите 10 абоната, които ще са. Да, наистина, нищожно количество абонати, но... Но все пак... А, скоро очаквате и case opening на CSGO. Подготвил съм ви един, бих казал, добър case opening. Така че... Мисля дори да пусна giveaway на някои от айтемите. Воу, тук да ги съберем. Тиквите сука. Изкара малко храна, бате. Така, ледър. 4 ледър, върли. А, маркета. Маркета е почти готов. Аре, още 15 пъти. Адка, 10, 5, 4. Сега ще се тръгнете на 3, 2, 1, кто? А, маркета е построен. Махаме всички тия билдери. Вендори. 7 от 12. Бъд колко има вендори. И всякво. Нищо не е в маркета. Нямам си идея как работи това нещо. Мисля тук да направя един трейдинг пост. А, не, всъщност първо ще на 130.
Танхола. О, това е добро. Уел, кладенец. Ще направя два кладенец тука. 8 човека. 2 кладенеца. Вендеорите ги намаляме на 5. Ихи. Че добре бе. Марката си върви добре. Окей. 4. Значи това означава, че ще... Спреса бе, човек. Колко дъски правиш ти бе. Което означава, че ще направим един трейдинг пост. Окей, бате. Дигнах ти лимита? 3000. Не ме занимаваш. Да. Маркета много неща има. Някой ще реши ли? 91. Така, занесах ти дървото. Сега остава да занесе. 18 стон донеси. И те с колички го носят. А те с колички за маркета са, нали? Ти какво си, ма? Вендорка? Аха. С колички носят. Ех, колко хубаво. Тук никой няма. Тук ще ги дигна един от двама. Тук ще дам на пауза. 40 човек сме вече. Ще сложа един трейдинг пост. Ще намаля фишерманите и гадарите. Да. Така. Сега добре се развиват нещата. В нашото малко се отсе. 40 човека. Не, така едва зимата. 9-та зима. Така. Мисля, след като кача 10-ти епизод на Банещ, да направя един кратък стрим на Банещ. Така че напишете в коментарите какво мислите. И дали искате един кратък стрим на Банещ. Аз сега те напълниха маркета тука, бе, братле. Значи почваме. Следващия епизод правим... какво беше? Трейдинг пост. Ще трябва да съберем си малко стоун. А така, извиня, уе остана. Обаче тук спираме да работим. 5 човека са без работа. Ама аз веднага ще ви намира работа, не се притеснявайте. Тук мога да вдигна на 4 човека. Е така. Мога да направя на къща тук. Всъщност една за бездомните. Той ми взема половината. Ти колко е така? Да. Е така, хубавичко да сочиш сам. Е така. Тук не мога да дигна обаче. Еми, сега нещата са добре, а това нещо помага при пожар, ако има случайно. Дай си Боже пак. Да носят вода, да изгасят къщата. Абе, за сега всичко е много добре. Тук гледай какво става. Така вече почва да го строят. И... Да.
Мисля след... След това... След като повторят този кладенец, да приключвам епизода. Вече сме 40 епизода. Но, 40 епизода, извинявам. 40 човека. Което е добре. Само, че никой не се ражда. Защо? Защо никой не се ражда? Ага. А, така. Трябва ни много камък. Камъде 8 ра... What? Алис... Алис умря. Алис умря. Алис... Алис... 46 годишен лемит го замества. Къде е живял Алис? Защото искам да разбера на колко години бил Алис Родолф Траншелин. Тук е. Имаме вече първия гроб. Обра е първия човек, а именно Алис Гадър. Ага, удар тя човек. Тук ще сложа още един кладенец. За да има. Ще направя едно таунхол или селек. И така. Мисля да направя 80, да направя трейдинг пост. Ето... ето тук. Ето тук да направя един трейдинг пост. Тук ще приключи епизод, така че това бях аз, това бяхте вие. И...